Снимаме. Добър вечер, включваме се пряко от квартал Модерно предградие. В момента се намираме в блок 3, вход е етаж 7, апартамент семейство Георгиеви. В момента се опитваме да свържем компютрите, но ето тази машина нещо няма ток към нея. Ето го педераса, който включва компютър. Това човек ще трябва да издържаме лицето му, защото е подсъдиме човек, това, което го правим тук в момента. След малко очакваме да направим най-накрая един брудвър. Това е наш приятел Здравко. Здравко, покажи се, помахай да камерата, поздрави майка си, нещата. Не, не съм поздравител. Аз съм да поздравя. Поздравете някой. Здравейте, значи аз казвам Виктор Николаев Слишков и много бих искал да поздравя моите Слишков! Значи поздравявам моите родители, много обичам мама и тате, много благодаря на всички, на менеджера. Много благодаря за подкрепата на моят продуцент, просто той много ми помогна, нямаше да успея без него. Много поздрави на Геша, един мой приятел, чукам го редовно много. Да, извинявам. Я го, я! Извиняваме се. Изключвам отново, казвам се Мартин Манолов и искам да поздравя всичките зрители на нашата телевизия. Хулиган с песента Мила моя мамо, сладка и добричка, как ти казва мамо, колко те обичкам. Бата, един път така се бяхме маскирали, че не можахме да се познаем, и така най-добрите си приятели, толкова се бяхме не можахме да се познаем, най-добри приятели. Някой да ми даде разполнителна камера. Сочи момент, сочи. Свичаш от тия отгоре става да панари. Няма да отида там. А тук е долу. Абе, ти знаеш какво е контакт? Не ми каза разполнител, бе, пак. Казах ти щепсъл. От разполител. Бате, слушай ме са, да панар такъв. Това тук не работи. Тук са ми за монитор. Тук има две места. Абе, братле. Само и жика разполител. После не е по-ли. Казах ти щепсъла от разполител. Само Най-рано ти фара колко да умреш. добре, аз попашвам. Дай да не фащаш ти шкати, които си. Не искам да умирам. Искам да живея. Кой да го фане? Фо? Какво става? Ало! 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 Иване! Какво е? Кажи. Копане не мога. Щупиха ми го, бе! Абе, това за порция ориз ли, бе? Абе, бе! Замуташ игра, нали? Да. Не, малко си. Така че по-бързо си прави някакви кули по въздух. Правим хидри, малко. Хидри кули. Знаеш колко направиш? Направиш, ама да се дадете по въздух, да направиш тази града. Откъде е? Върхте ли? Добре, мислиш. Его и Виктор. Видя ли го? Да. Дева. Как ми дразнате така. Откъде значи съм там, бе, братле? Разкривте Soderworld. Да те разкри, бе, Кога ме е разкрил, бе, копе? Го ли видял? Soderworld те разкри. Не съм го видял. Бати тапаците, братле. Там компютъра му влиза там. Не става. Да. Това компютъра какво правят? Ти си пеня, не мога да ги засеш. Компютър какво прави, бе? Това се е пробирало. Това е някакъв бъгъв, бе, братле.
След известно време. Дереш гърба с бирани капачки.